أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Уважаеми брата и сестри мюсюлмани, Аллах Азза ва Джал изпрати при нас една книга, в която Аллах Азза ва Джал ни заповядва някои неща и ни забранява други. Всичко това, което Аллах Азза ва Джал ни го е заповядал в тази книга или в Корана, без никакво съмнение, това нещо е добро за нас. В него има голяма полза за нас, както тук на този свят, така и за отвъдния. И когато Аллах Азза ва Джал ни е забранил нещо в Корана, то без съмнение, в това, което Аллах Азза ва Джал ни го е забранил, няма нищо друго, освен лошо за нас, както на този свят, така и в отвъдния. Поради тази причина, ние когато четеме Корана или когато слушаме Корана и когато един аят започва с думите Бисмиллахир рахманир рахим, Я айюхаллазина аману, тоест, ей вие, които сте повярвали, когато един аят започне с тези думи, то ние трябва много внимателно да го четеме този аят или много внимателно да слушаме Аллах Азза ва Джал какво ни казва в този аят. Защо? Защото без никакво съмнение, когато един аят започва с Я айюхаллазина аману, ей вие, които сте повярвали, без съмнение в следващата част на аята или Аллах Азза ва Джал ще ни заповяда нещо, което е добро за нас, от което ние да се възползваме както тук на този свят, така и на ахирета. Или Аллах Азза ва Джал след Я айюхаллазина аману или след ей вие, които сте повярвали, Аллах Азза ва Джал може да ни забрани нещо, което ще ни навреди на нас както тук на този свят, така и на ахирета. Поради тази причина, скъпи братко, когато четеш Корана или когато ние всички четеме Корана или слушаме Корана, то много голямо внимание трябва да отделим на аятите, които започват с Я айюхаллазина аману или ей вие, които сте повярвали. Защото Аллах Азза ва Джал там ще ни заповяда нещо добро или ще ни забрани нещо, което е лошо. И ние, за да се възползваме от тези аети, то ние много внимателно трябва да ги слушаме и трябва да ги четеме тези аети, за да ги разбереме по най-добрият начин. И когато погледнем към Корана, там ще видим, че на много места Аллах Азза ва Джал ни заповядва на нас ние да правим истигфар или да искаме опрощение от Аллах Азза ва Джал за нашите грехове. Защо? Защото в един хадис, както казва Расулуллах алейхи салату вассалам, няма безгрешен човек или всички синове на Адем или всички хора вършат грехове, а най-добрите грешници са онези, които търсят опрощение от Аллах Азза ва Джал за техните грехове. Поради тази причина, когато ние се обърнем към Аллах Азза ва Джал, разтвориме ръцете си към Аллах Азза ва Джал и поискаме от Аллах Азза ва Джал да ни опрости, то ние изпълняваме една от заповедите на Аллах Азза ва Джал и тази заповед бе да търсиме опрощение от Аллах Азза ва Джал за нашите грехове. Поради тази причина, първият плод от плодовете на истигфара, това е, че човек откликва на заповедта на Аллах Азза ва Джал в Корана
където Аллах Азза ва Джал ни заповядва да търсиме от Него опрощение за нашите грехове. И когато ние погледнем към Корана, ще видим, че Аллах Азза ва Джал е заповядал на Мухаммад алейхи салату вассалам да иска опрощение от Аллах Азза ва Джал или да прави истигфар. Но когато обърнем малко по-голямо внимание към тези аети, ние ще видим, че Аллах Азза ва Джал заедно с истигфара или заедно с искането на опрощение за греховете, Аллах Азза ва Джал ни заповядва и търпението. Затова в Корана Аллах Азза ва Джал казва следното: затова бъди търпелив и ти, о Мухаммад. Обещанието на Аллах е истинно и моли опрощение за своя грях и прослави с възхвала своя Господ при вечер и в ранни зори. В друго знамение Аллах Азза ва Джал казва: и знай, о Мухаммад, че няма друг Бог освен Аллах, и моли опрощение за своя грях и за вярващите мъже и за вярващите жени. Аллах знае къде се движите и къде пребивавате. И в това знамение Аллах Азза ва Джал заповядва на Мухаммад алейхи салату вассалам да търси опрощение както за себе си, така и за всички вярващи мъже и вярващи жени. В друго знамение Аллах Азза ва Джал казва: прослави своя Господ с възхвала и го моли за опрощение. Той винаги приема покаянието. На друго място в Корана Аллах Азза ва Джал казва следното: и моли прошка от Аллах. Аллах е опрощаващ, милосърден. Когато погледнем към тези знамения, виждаме, че в тези знамения Аллах Азза ва Джал заповядва на Мухаммад алейхи салату вассалам да бъде търпелив и да иска опрощение както за себе си, така и за вярващите мъже и за вярващите жени. Но когато една заповед в Корана Аллах Азза ва Джал я дава на Мухаммад алейхи салату вассалам, също така тази заповед е валидна и за вярващите, които са на този свят. Затова и Аллах Азза ва Джал в други знамения от Корана заповядва на нас, на тези, които сме повярвали в Него, да искаме опрощение за нашите грехове. В Корана Аллах Азза ва Джал казва следното: и молете Аллах за опрощение. Аллах е опрощаващ, милосърден. В друго знамение Аллах Азза ва Джал повелява следното: и надпреварвайте се към опрощение от своя Господ и към градината с ширината на небесата и на земята, приготвена за богобоязливите. Субханаллах. Когато погледнем към тези знамения, скъпи братко, виждаме в първото знамение Аллах Азза ва Джал какво казва: и молете Аллах за опрощение и правете истигфар, искайте от Аллах Азза ва Джал да ви опрости. Заповед. Искайте от Аллах. И когато ние изпълним тази заповед, когато ние се обърнем към Аллах Азза ва Джал и поискаме Той да ни опрости, тогава какво ще се случи? Аллах Азза ва Джал в продължението на знамението какво казва? Аллах е опрощаващ, милосърден. Когато ние изпълним заповедта на Аллах Азза ва Джал да искаме опрощение от Аллах Азза ва Джал за нашите грехове, то без съмнение ние ще намериме, че Аллах Азза ва Джал е опрощаващ и милосърден и Той ще ни опрости нас. След това Аллах Азза ва Джал какво казва? И надпреварвайте се към опрощение от своя Господ. Ей, вие, които сте повярвали, ей, мюсюлмани, ей, вярващи, ей, мои раби, надпреварвайте се един спрямо друг в опрощението
Или надпреварвайте се в правенето на истигфар. Надпреварвайте се да разтворите ръцете си към мен и да поискате опрощение от мен за вашите грехове. И когато ние се надпреварваме в истигфар, това какво значи? Че ние се надпреварваме и за дженнета, който Аллах Азза ва Джал го обещал на вярващите. Нека Аллах Азза ва Джал да ни стори да бъдем от онези, които се надпреварват в истигфар. Да ни стори да бъдем от онези, които постоянно искат опрощение от Аллах Азза ва Джал за нашите грехове. Също така, скъпи братко, никога не трябва да забравяме, че Аллах Азза ва Джал също така иска и от неверниците и те да се обърнат към Него и да го помолят за опрощение и Той да ги опрости. Затова в Корана Аллах Азза ва Джал ни известява, като казва: не ще ли се покаят пред Аллах и не ще ли го помолят за опрощение? Аллах е опрощаващ, милосърден. Ей вие, които не сте повярвали в Аллах! Ей вие, които отхвърляте Аллах Азза ва Джал! Когато се огледате около вас и ще разберете, че имате един Създател, който ви е създал, че имате един Създател, който ви дарява всяко нещо, и този Създател, това е Аллах Азза ва Джал. И когато вие го разберете това нещо, не ще ли повярвате в Аллах Азза ва Джал? Не ще ли да се обърнете към Него и да разтворите ръцете си и да поискате опрощение за греховете, които сте извършили? И Аллах Азза ва Джал да ви опрости. Субханаллах. Ето, от тези знамения виждаме, че Аллах Азза ва Джал иска от нас да се обърнем към Него и Той да ни опрости. Затова в един хадис, който е кутси, се казва, че Аллах Азза ва Джал е казал: о синко на Адем, ако греховете ти достигнат до небето, след това поискаш опрощение от мен, аз ще те опростя. Субханаллах. Хадис, който го е извадил имам Тирмизи, рахметуллахи алейх. Хадис, който е достоверен. И в този кутси хадис Аллах Азза ва Джал какво казва? Ей, синко на Адем, ако греховете ти достигнат до небето, след това поискаш от мен да те опростя, то аз ще те опростя. Субханаллах. Нима има по-голяма награда от това Аллах Азза ва Джал да ни опрости? Не, няма. Именно поради тази причина, скъпи братко, скъпа сестричка, нека да се възползваме от времето, в което се намираме. Нека, ставайки за сахур, да станем 5 или 10 минути по-рано, да отворим ръцете си към Аллах Азза ва Джал и да поискаме да ни опрости. Защо? Защото в хадис, който се предава от Абу Хурейра радиаллаху анху, се казва, че пратеника на Аллах саллаллаху алейхи ва саллям е казал: всяка нощ, когато остане 1/3 от нея, слиза вашият Господ на земното небе и казва: кой ми прави дуа и аз да му отговоря? Кой иска от мен, аз да му дам? Кой иска от мен, аз да го опростя и ще го опростя? Хадис, който го е извадил имам Муслим, рахметуллахи алейх. И наистина, скъпи братко, скъпа сестричке, времето за сахур е последната третина от нощта. Нека да се възползваме от това време, не само като седнем на софрата да ядеме и да пиеме, но и да разтвориме ръцете си към Аллах Азза ва Джал и да поискаме от Него и Аллах да ни даде.
да поискаме опрощение от Него и Аллах да ни опрости. Я Раб, Ти си всемилостив, милосърден, все опрощаващ, обичаш да прощаваш. Я Рабби, ние всеки ден допускаме грешки. Я Рабби, Ти си този, който опрощава всяко нещо. Я Рабби, ние огнетихме себе си, огнетихме нашите души. И Ти, ако не ни опростиш, няма кой друг да ни опрости. Я Раб, ние единствено от Тебе искаме прошка, защото никой друг, освен Теб, не може да опрости нашите грехове. Я Раб, стори ни от онези, които постоянно търсим истигфар. Я Раб, опрости мен, опрости моите близки, моето семейство, моята съпруга, моите деца, моите родители и всички вярващи, които са на този свят и вярващите, които са го напуснали. Я Раб, моля Те, опрости ни всички нас. Ти си този, който приемаш покаянието. Я Раб, стори ни да бъдем от онези, които търсят постоянно истигфар от Теб. وصلى الله على سيدنا محمد أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب ليتك